Какво става, хора? Аз съм Годен Кобра и днес ще ви покажа как да си оправите кракнатия Гари мод, който всъщност се тегли от Замунда. Значи, за да оправите Гари мод, много е просто. Влизате в папката, където сте го изтеглили. Тук виждате Гари мод. И аз поне съм го разхифрирал. И, например, като го пуснете, ви дава някакъв ерор, някакъв бъг. Това е защото отивате на... Изчакайте малко. Изчакайте да се оправи екрана. Окей. Отивате на свойства. След това отивате... не отивате никъде. Ето това. Ето до тук. Вие, например, някакво друго и не може да намери шортката на играта. Когато го разхвърляте, махате това, което е на оригиналния Гари мод. Е до тук. До кавичките. И копирате ето това. Копирате го и го поставяте ето тук. Всъщност и тук, без да махате кавичките. Терете го цялото до тук. От тук до тук. И това мисля да е за сега. Надявам се да съм ви бил полезен. Харесвайте, абонирайте се и до скоро.